Тя е родена в София, в семейство на театрали. Започва да учи в Витис, но интересът към мюзикъла я отвежда в Академията за театрално и филмово изкуство в Будапеща. С началото на демократичните промени се премества да живее постоянно в унгарската столица. Година по-късно постъпва в немскоязичната трупа Deutsche Bühne Ungarn, където за 16 години изиграва 30 главни роли. През 1996 създава първият и единствен професионален български театър зад граница – Малко театро, в който освен, че играе и режисира за дългия път от България до родината на Чардаша и обратно, ще ни разкаже сега актрисата Габриела Хаджи Костова. Здравейте и добре дошла. Уважаема, здравейте, приятно ни е. Също разбираме, че вие сте Хаджи Хаджи Костова, ако трябва да сме съвсем точни. Ако трябва да сме съвсем точни, аз съм Хаджи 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 Костова. А, даже... Да, тройно. Това означава разкажете... и прадядо, и дядо, и баща. Да, разкажете. Да, за шока на унгарската публика. Не се сетих да махна това хаджи на времето, защото е много сложно и се изписва много сложно на унгарски. Не стига, че е дълго на български, има и допълнителни. Съгласни. Да, дядо ми е бил на Божи гроб, баща ми е бил и се получи така, че и аз отидох преди няколко години. Имате много интересна семейна история. Разкажете ни малко повече. Всъщност, за вашите корени и за обстановката, в която семейната среда, в която сте израснали. По принцип съм израсла в една многоезична среда и това беше естествено за мене, но унгарския дойде малко в повече. Моята прабаба е била виенчанка, преподавала е в музикалната академия в Виена. Влюбва се в един българин, офицер тогава, Христо Чавов, и той успява да е при мами, да дойде да живее с него в Русе. Тоест, преплували са Дунава. Да, било е лесно тогава, имало добро корабоплаване. И раждат им се 6 дъщери. Прабаба ми е имала музикален салон в Русе. Много често е гостувала Христина Морфова. Сестрите на баба ми говореха френски, английски и български. Прадядо ми Христо Чалов е имал двама братия. Много съм горда, че единия му брат, архитект Георги Чавов, е бил член на комисията по построяването на Народния театър, а другия Богдан Чавов е бил един от основателите на Александровската болница. И по-късно семейството се премества в София и тези сестри стават русенското лоби в София, като част от русенския елит. И много често в техния дом са се събирали... Змей Горянин, Мими Балканска, Михаил Арнаудов и много-много други интелектуали. А къде в историята е намесен патриарх Кирил? Защото вие сте имали вашето семейство, така се каже, сериозни приятелски семейни отношения с... Това за мен беше част от една приказка. Израсла съм покрай патриарха. Баща ми е загубил своя баща на 11 години. Много добър приятел на семейството, на всички Чавове, е бил патриарх Кирил, който тогава е бил пловдивски митрополит. И се е грижил много за баща ми, за цялото семейство. И ние се събирахме за всички празници. Едната от сестрите на баба ми е станала негова секретарка, най-верния му, най-близък човек. И след обед ходихме на чай в митрополията. Понякога минавайки оттам, сега си казвам, о, моя дом... Но го загубихме твърде рано. Аз бях на 7 години, когато той си отиде. Говорих с него къде на немски, къде на български. Той знаеше 7 езика, което за мен беше много-много интересно. Действително се било като сюжет на филм, защото нали, през цялото това движение наляво и надясно и тези спомени всъщност останали у вас за него тогава по този начин. Много често се връщам към тях. Да. Ние виждаме и кадри, нали? Нашите зрители виждат и снимки. А пътят към Витис изглежда предопределен, пак по семейна линия. Вашия имам предвид. Израсла съм в Младежкия театър. Баща ми свиреше в оркестъра, когато още имаше жив оркестър в Младежкия. И от много малка ходих на детски представления, после на представления за възрастни. Имаше представления, които съм гледала по 20 пъти. И за мен беше най-естествено. Родителите ми не бяха много за. Дори когато правих опити да свиря на пиано вкъщи, имаше едно пиано, баща ми го продаде от страх да не би да посегна натам. Много интересно, повече ходих в Младежкия театър. Майка ми беше
една от звездите на музикалния театър. Може би това ме насочи към мюзикъла, защото това беше една куриозна професия. Нямаше такова обучение в България и мисля, че още го няма. И не исках да завършвам музикална академия, исках да стана актриса. И всъщност това пък определя избора на посока Унгария, така ли? Да. В последствие. Как се случва всъщност заминаването и това предложение от тези години? Ами много ме интересуваше тази специалност. Направиха проучване родителите ми, защото баща ми каза, че мога да стана актриса само ако следвам нещо, което е куриозно, пък то си беше куриозно. И майка ми проучи, че има такова образование в Виена и в Будапешт. Естествено, по това време, 82-а година, не можех да отида в Виена, остана Будапешта. Водеха се преговори между двете държави и между двата института. Унгарците поставиха условие, че трябва да се научи езика и че този, който заминава, трябва да положи изпит наравно с всички други кандидатстващи студенти. И това е прозвучало, може би, като нещо почти невъзможно. Да, за това си поплаках. Аз тогава сериозно, да тръгна, да не тръгна. И си спомням точно на витрината на Витис тогава имаше една обява, че има конкурс за студенти за тази специалност за Унгария. И стоях, четях и другите казах, Боже, на този език и си тръгваха. И се явихме две момичета и едното се обърна кръгом точно преди да излезе на сцена на самия изпит, каза не. От страх, аз, понеже съм уверен и винаги съм с главата напред, казах, добре, ще се опитам да минам през стената. И съм много благодарна, тогава много ме подкрепи Бони Лунгов и Димитър Стоянов, които бяха мои преподаватели. И те ми казаха спокойно, ако не те приемат, ще те приемем обратно в нашия клас и ще наваксаш тази година, която си пропуснала. За да учите унгарски. Да, една година учих унгарски. Обичам да разказвам. Това са 50 думи на ден. 50 на ден? 50 цяла на година. Ден, цяла година. И трябваше да проговоря много бързо. И стоях... Значи, това са грубо към 20 000 думи. Това дори потопен в езиковата среда е трудно постижимо да освоиш един език до ниво вече да го говориш свободно, пък камо ли в съвсем друга езикова среда, какъвто е бил вашия случай. Много и над. Но си спомням, че стоях на прозореца на института, трябва да се подготвиш, да говориш и каквото съм научила, кола, червена кола върви по пътя, червената кола се движи бързо по пътя. Но разбрах, това беше един институт за чужденци, имаше хора от различни държави, че ако говоря с другите, най-много да придобия друг акцент. И измислих, слизах долу, имаше една стоянка за таксита, качвах се на едно такси, казвах някаква много далечна точка на града, стигахме до там и аз казвах сега обратно. И след едно известно време таксиджиите почнаха да ме питат, извинявайте, госпожице, вие така, защо толкова безцелно? И казах ми, аз трябва да кандидатствам в театрален институт, трябва да говоря, трябва да се упражнявам. И те ми казаха, но що ще плащате? Ние всеки ден стоим тук, слизайте и ще си говорим. И когато беше първият ми публичен изпит в театралната академия, шофьорите на такситата бяха дошли с почервена роза. Така че много мили елегантно. Ти говорили с тях на унгарски, не разбирам. Нали? Трябва на унгарски да си говорите. Ими да, стъпка по стъпка. Лека по лека. Лека по лека, те поправят. Вие с учебника. Нещо, аз казвам, няма бухнески урок. Те откъде знаят? Унгарски, за да може да се говори. Това е в Унгария. Това е в Унгария, аз защото си мислех, че... Не, действо се развива в Унгария. Действото вече се развива в Унгария. Да, това е уникална история. Да, и след това трябваше да науча там 15 монолога, не знам колко стихотворения и се престраших, отидах при ректора и казах, извинявайте, искам отстъпка. Каквото ще се разбере от 5 монолога, то ще се разбере и от 15. Много моля да разрешите да науча само 5 монолога, само 10 стихотворения и така. Ма доста сериозна подготовка за Кая Студентския. Голям обем от материали тук, да. В нашата академия не е така. Много, много голям беше обем. И вие го минахте тоя бой? Минах го, преборих се, завърших, както обикновено се получава. Се влюбих в един унгарец или той в мен. Да, разкажете тази любопитна история. Година, разбирам, да. Че е унгарец, който отсредите. Отсредите, той се занимаваше с пантомима. Аз обаче бях на стипендия на българската държава и се чувствах длъжна да се пребера и да по някакъв начин да вградя това, което съм научила.
И бях поканена от Надежда Сейкова и Христо Руков да преподавам, макар и факултативно, мюзикъл. И един ден Руков ме попита, ма чух, че си се омъжила, то беше една зима, с какво се занимава мъжът и къде е? Ми викам, той е там, идва, отива си, с какво се занимава, с пантомима? А, ние имаме нужда от преподавател по пантомима. И после Ищван дойде, аз превеждах като картечница, първо неговите часове, после моите. Той постепенно научи български и преподаваше пантомима и комедия Деларте. Но това бяха много тежките години за България и той не издържа. Това 96-та, 7-та? 89-та, 90-та. А, аз си мисля, че по-късно вече. Не, и той каза, хайде. И аз започнах втори път да плача и казах, не, що моите роднини, що моите приятели издържат, аз оставам тука. И тогава майка ми и баба ми се намесиха и казаха, куфърчето. По мъжа. И където е мъжът, и там си и ти. А и баба ви в случая разбрах, че тя била жена, която е била абсолютно посветена на семейството, да. на съпруга, на къщата, на вас. Да. И всъщност те са този пример, нали? Тя беше стожера на семейството, но аз се успокоих, защото изравних с прабаба ми, една от империята в България, и другата обратно, макар не в империята, но все пак на тази територия. И колко пък трудно беше за вас да свикнете, да живеете за постоянно там? Ами много интересно, че аз съм изключително космополитен човек и мога навсякъде да се чувствам добре. Докато бях студентка, може би всичко беше много любопитно, много интересно. Не съм изпитвала носталгия за България, нямах време да я изпитам. Но когато се прибрах тук, тогава можеше, въпреки че бях омъжена, да отивам поведнъж в Унгария на година. Като чуех унгарска музика, започвах да плача. И много лесно се адаптирах, защото цялата ми среда беше унгарска. Тогава ме поканиха веднага да играя Козет в Клетниците в тогавашния рок театър, който в последствие се разпадна, но след това получих покана за немския театър и така тръгна дългата пътека. Ние споменахме, че всъщност сте основали единственият български театър зад граница. Как става възможно това? Това става възможно благодарение на политиката на унгарската държава да подкрепя културната автономия на всички малцинства. Ние сме малка общност, но сме много компактна общност. Българите са с повече от 100 годишно присъствие в Унгария. Това са били първи градинари, които са дошли от две села, Драганово и Поликраище. Това е много куриозно. Установили са се там, събрали са средства, построили са от собствени средства един много голям културен дом. Като салон е в формата на кръг, за да може да се играе хоро по празниците. Събираме се за всички празници. След това са основали училище, изградили са от собствени средства църква и са създали една много голяма база. Сега, разбира се, членове на тази общност са не само четвърто-пето поколение българи, които поддържат своя език, но и хора, които сме следвали там, които са по специализация. Играете ли още хоро да, в тази кръгла зал? Да, играем още хоро. Вие имате интереси към фолклора? Да, това се дължи на майката на майка ми, на другата ми баба, която беше от Троян, която беше една изключително природно интелигентна жена с невероятно чувство за хумор. Тя обичаше много да пее народни песни, аз покрай нея, но наистина пропях в Унгария, което е куриозно. Та, малко театър да се върне на него, миналата година отпразнува също 25 години, нали така? Да. И вие успяхте поради политиката на унгарската държава, т.е. вас ви помогна ви държавата да го направите. Да, да, да. И да, разкажете малко за този театър наистина, какво е преживял и какво всъщност постигате чрез него. А и там пътеката е дълга, но постигаме, т.е. аз имах необходимостта да разпространявам българска култура. Когато човек живее зад граница, аз много често го казвам, преосмисля мястото, откъдето е тръгнал. Има една тънка нишка, както казва Радичков, която винаги е дори пътя за връщане назад, нишката на спомена. И създадох театъра точно в едни години, когато имаше, да не е пропаст, но пукнатина в културната комуникация между двете страни. И усетих жаждата на моите сънародници да се докосват до театър. Аз самата имах необходимост да споделям нещо, което съм прочела,
Нашите спектакли се градят само на текстове, които сме адаптирали. Готова драматургия не сме ползвали. И дължи се и на този движенчески свят, от който идва Иштван. Нашите спектакли са много синтетични, жонглираме с много езици. Понякога сутрин се чуди, ама днеска на кой език го играем това представление. Но амбицията ми е да поканим и унгарски зрители, и немски зрители, да пътуваме. Не е само затворено в самата общност. Аз не съм привърженица на културното гето. Добре, да видим сега какво искат да ви кажат едни хора, за които знаем, че много харесвате, а те вас още повече. Габи! Не можахме да направим синхрона, но това няма никакво значение. Много те обичаме, скъпа приятелко. Бъди такова вдъхновение, каквото и досега си. Обичаме те за това, което си и което ще бъдеш, което ще сътвориш при нас. За всички мостове, които само ти можеш да изградиш между културите. Чакаме те с нетърпение, слънце наше. Чакаме те тук при нас, в Стара Загора. Хайде, тръгвай! Ами аз съм винаги на път, аз съм в непрекъсната връзка с Стара Загора, където Иштван направи няколко постановки. Това, което се прави в кукления театър в Стара Загора е на много-много високо ниво и аз съм много голям фен, защото това е наистина на много високо и организационно, и професионално, и художествено ниво и сме много чести гости на фестивала Пиеро. Гостувала съм с почти всичките ни представления и е много зареждащо човек да бъде там и да види, че хора правят театър с любов. А какъв е поводът да сте в България в момента? Утре по покана на Ана Монова играе в театър 199. Едно от, би го нарекла, коронните ми представления, защото го играе повече от 15 години. Това е на драматизация, която направих по романа на Керана Ангелова «Елада, Пиньо и времето». Един неземен текст, който аз се разхождах с този роман цяла година в къщи с един молив, за да изтегля сентенцията и да измисля как мога сама да го изиграя. И помолих Николай Иванов Ом, който е композитор, писал е музика за над 50 български филма, да напише музика по този текст. И той свири на живо, защото е мултиинструменталист от първата до последната минута на този спектакъл. Това е впечатляващо. И утре всъщност ще го играете? Утре ще го играем. Играем го в много държави. Той има вече субтитри на немски, на английски, на руски, на полски. Интересното за мен е, че този текст, въпреки че хората в други страни го четат с субтитри, идват и си искат текста след представлението. Текстът е разтърсващ, много дълбок. Има в него... За тези, които те първа предстои да го видят, все пак темата, тематиката? Темата е философска. Става въпрос за едно дете, което по времето на бежанството от Беломорска Тракия е оставено от майка си в гората, за да не издаде с плача си другите деца. Това са били над 160 деца, които са били оставени така. Дадени са намирани, майките са се връщали, но това са малкото случаи. И Керана ми е разказвала, че и нейният чичо е бил оставен така на едно карирано одяло с малко хляб и сирене. И е разказал, бил е много малък, на 2 години, и е разказвал, че по някакъв начин е разбрал, че не трябва да мръдне от това одяло. И когато се е свършила храната, той е скубал трева. Но майката се е върнала и го е намерила. И съдбата на тази Елада, която по-късно каракачаните я намират и я наричат Пиньо, е много-много интересна. И аз с много голяма любов я играя. Има нещо, което да научим за отношението си към живота и смъртта. За отношението какво е това родина. За отношението какво означават майчините думи, които не трябва да забравяме. Има какво да се чуе в този спектакъл. Живот, едно парче живот. Което е много любопитно да се види как е било всъщност. И... Керана за мен е българския Маркес. Много хора наричат така. Вече
има много голяма известност и в други страни, превеждат се романите и на английски, и немски. И това, което бих искала да кажа, че утре спектакъл е с вход свободен, само с покани, за да не стане хаос, да имат хората места, които могат да се вземат на касата на театъра. Знам, поне за вчера бяха останали още няколко места. Благодаря много. Сигурно ще е много интересно преживяване на всички, които ще бъдат утре в залата. И... пожелаваме успех, на добър час. Благодаря. И поздрави. За мен е преживяване и много голямо вълнение да играя в България. И за нас беше вълнение да се срещнем с вас, да ни разкажете вашата история, която, разбира се, има още много истории в нея при следващото ви гостуване. Благодарим. Благодаря. А с кого ще ни срещна Рая Пеева след малко, вижте сега.